Ко правиш, Веско? Какво правиш, куче? Нищо е. Дай някой си кое, куче. Да зарем по една бира да отдам. Колко? Чакай да видя колко имаме. Да, левче. Да, чакай. Как гледа са ти? Може би тия бука гледаш? Тото и хубаво е. Общията днеска година прави. Водката е. Накрая къде отиваш? Колко изпива, Веско? Ти с коя ти? Колко бираш пи? Една-две. Толкова си. Дед бири може да ги пиш? Де ще ги спикаеш после? Чуй какво става обеда? Сандока на обеда. Ето е, Веско. Е ваша, дай. Дай още едно 10. Чакай, 10? Да, чакай да няма. Де имам? Чакай да видя. Само бира да не, кош пет я букуци. Ето. Кажи нещо. Какво става? Колко става на обена? Кажи, аз не съм хорел, бе. Аз вече не хоря. Сандокана аз вземал 5 раза. Козел? Сандокана. Станал на тест на охрана 5 раза. Охраната и ваша вземал. Левака и пълника. Ба майка ти. Кой ще пази там? Абе, слушай, ще го бият към шикаш му, бат майката. Кафе стане, бе. Аз като бях в Кармуна, всичко се знае, аз съм виновен, нали? Кой ни греши вече? Те, няма безгрешни. Апартаментът е парен с дрехи. Няма дело, няма накъде вече. Не тъй. Карвуна, какво става? Ти колко седя там? 6 месеца. И какво прави там? Какво прави? Да, тако е. Мапчата. Знаеш кой завине? Ти кой ти? Кой падна в канала? Кой падна? На лайнера. Кой е наркотик? Наркоман. Грижата. Някакъв си лайнера. Добре. И вечерта, майка, той има една така наша а третия етаж. Там камен, няма начин да стъка. Къде е? Тебе коте тирса. Ама иначе дойде осъда. Калинката какво прави? Чувате ли с нея? Виждате ли се? Калинката наш кучета. Калинката е река дела. Ма още на обена ли той? Не. Махна ли са? Калинката той образва. Къде? Не знам. Браз. Обряс ли? Да, аз имам телефона, имам всичко. Аз не ги бавам никой. Нали? Бавам ги, майката ги бавам. Вие сколко? Тук ти новини гледаш ли? Седиш ли какво става? Гледам. Гледаш. Я кажи нещо с тези бежанци, какво ще правим? Не виж какво правят? Бежанци, с бокуци, какво ще ги правим? Трябва да ги пистолета от тебе ли? Би пистолети, има да ма, виж какво става мафията. Мафията, бежанците? Не, би ги мама. Тръгнат и тук да ходят 5-6 човека. Няма да стане. Не може да стане. Не може да стане, нали? Как ще стане, бе? Нали го слушам този? Бай... Аре, кажи го, че му забрах мито. Кой е, бай? Мета, ли? Не, бе, този е... Герпа, бе, на Герпа. Бойко ли? Бойко. Той Бокук. Бокук ли? За нищо не става, май. Йо, това е реката. Тя ги гледа кокала. Кокала, да. Маята. А обена друго, кой ще кажеш? Хорял ли си? Ще видим. Това са чуе. Ти нали някакъв курс ще да вариш, бе? Или какво стана? Курс ще да вариш? Аз имам, бе. За всичко имам. Не бавам никой, май. Не базаря никой ти казва. Карвуна, кой има там? Наркомани колко си искаш. Има едно джудже, бе, то там джуджето. Джуджето. Много наркомани е, уче. Бокуци само, бе. Да, ви баба, нямаш как, моята работа нямаш на как. Я гледам цялото на три. Кой седя там почива, хапва, пива, кой? Кой пиен, ти бам, ти пияден, ти 6 месеца, бе. Аз че съм виновен. Парнете е парен на трети. Кой ни греши, бе? Няма идеален. Няма, бе, няма. Кой ни греши, аз сега да видим да ви баба. Ма вече няма да ходиш, нали? Няма да се свърши. Те не могат да те вземат вече. Няма, беше ко беше. Няма и за ко. Ма не ти казах каква е работа. Ма ти за кота за такова, бе. За кота затворяха там. Апартаментът беше пълен с дрехи. Казвам ти пак ще. С какво? Апартаментът вкъщи. Да, пълен? Беше пълен. С дрехи. С дрехи? Да. И ко? Преди съм такой и оттам от кода тръгнах. От кода скочи. А тя като дори ни пита, бе, майката в стата. Те. И какво стана накрая? Костата. Пак смени. Котката какво прави? Няма котки, няма нищо. Няма ли? Там ще кажа. Няма ще бъде така, бе. Що не са такова? Се обена разхождал ли са? Там на нов хотел направиха, бе. Басейн има, едни парзалки. Бе, ще ги видим, бе. Ще ги видим всичко, бе. Той стане ще изгниве, стане в още малко изгнива. Стане ще му бат майка, стане 52 нагоре. Петра, какво стана? Той отива на кино вече, бе. Кирил Георгиев, какво стане, бе?
Гръмнаха ли? И баха ли му майка? Стане, изпуска му се обяна вече, използва му се отречички. Абе, имам го стане, дема каза, ще им вкъщи, ще потрет го, аз не ги бавам никога. Аз пред поръчки бавам. Портрет на Станев ли имаш? Да? Портрет? На Станев поръчки, да, поръчки, да. Ами свободно да, няма. Какъв е Станев, бе? Той да нищо. Пак Калинката, като му се обадиш, пити на по една-две бири. Калинката беше куч. Майка го идрата. Да. Пак беше много точен човек той. Старката, шей. Не може да се разбереш винаги. Аз ти го кажа. Точен човек беше. Калинката си, калинката. Калинко. Лайно, мисли, кой ни порка, хубаво. Взимава и ваша. Взимава сам докана, хубава и хора. Къс пасър ръгът Ма те ще го разкарат накрая, бе. Той дъртяш. Тя ще стане, бе. Ще го разкарат. Виж какво ще стане тук. Аз се усещам. Ти си навътре с нещата отдавна. Бавам ги мамата и аз не бавам никой. Много ни базари. Аз една мухла взимам, знаеш кой взимам? На чистата или хилидаровата. Си какво зложило. База от тук, от той съди, нещо не прави. Виж какво съм да гана. Или му бандит. Той, Веско, ти тъмно не пиеш ли едно време? Тъмно не пиеш ли едно време? Вино? Вино в кумшията, вино дърпай. Как е? Той хубаво е. Той леки. Как са от кумшията? Той мой пиш 3-4. Кумшията, вино дърпай. Мазатка са, бе. Ма то свърши, бе, Веско. Сезона заминава, вече лято идва ковино. Вие трябва да сте го изпили. Пак са дърпа. Дърпа ли са? Водки. Водка не. Той е то с кумшина, така бе, карей. Бенвет. Абе, той беше на обена на рождения ден, не ходиш ли там? Юбилей миналата година ли? Ко прави? 50 години? Аз съм ги мамата, аз не имам. Нямаше ма така. Давай ти пък. Ти кога беше там, бе? Лятото ли беше? 6 месеца бях карала миналата година. Аз като се прибрах, да видях, беше без униформата, беше там с нормални дрехи, беше се обръснал. Ходеше, идеше на банчка. Явно тогава се върнал есента ли? Кога се върнал? Септември весела. Есента тогава. Ден на Добрич. Да. 25. Повече няма ходиш, нали? Котята свърши. Свърши, кот беше. На всяко нещо има граници. Бежанците на границата викаш няма страшно. Ще има събарани. Я ще казах, няма човек, който да не греши. Идеалия няма мъченче. Ете. Как е, комши? Добре, бе. Атай. Ти пиваш ли? Ече как са, даваме ли, бе? Няма да казвам. Дърпаме, бири и мезята. Правят така, взимаха, правят ремонт. Тя има книжарица. Кой? На втория етаж. Задаха апартамента. Абе, слушам с тебе, по мазата, не здравей да ти май се заключва. Какво прави? Аз си бил майката е педерас. Бандит. Ой си, той аз сам аз. Нищо не имам аз. Кой ги баш, те за нищо не стават, буквите са напълни на всякъде. Пред джоба го слагам.